Здравейте и добре дошли в днешното видео, което ще бъде есенни придобивки. Не знам какво ми става есен, но в момента, в който видя първите паднали есенни листа и времето малко захладне и имам огромно желание да започна да пазарувам. През другите сезони мога да кажа, че не съм така. Не изпитвам желанието с настъпването на пролетта и на лятото да започна да пазарувам много. Може би е защото есента е любимият ми сезон. Обожавам момента, в който за първи път трябва да се загърна с някакъв пуловер или трябва да облека малко по-дебели дрехи. Знам, че повечето от вас не ме разбират и ми се чудят как може някой да се радва, че лятото е приключило, но това съм аз. Сега съм си купила някои неща, не са прекалено много, има 2 чифта обувки, един пуловер, наистина не са много нещата, но определено това са неща, които липсваха в гардероба ми поради една или друга причина, или съм имала нещо такова, но се е захабило, или нещо вече не ми харесва, не ми стои както трябва, или пък просто не съм го имала, или пък много съм го искала, защото има и такива. Без да губя много време, предлагам да започваме с първото нещо, което искам да ви покажа, тъй като това е може би нещото, заради което реших да направя това видео, защото знам, че много от вас, може би, са хвърлили око на същия този артикул и искам да ви дам моето лично мнение. Става въпрос за ето тази чанта. Това е чантата на марката Polène и моделът е Size Mini. Това е по-малкият вариант, но за мен този размер е напълно перфектен. Събира всичко, от което имам нужда, всичко, което ежедневно нося, че и повече. Чантата има няколко начина за носене. Ако погледнете тук отстрани, има едни магнити, които като ги щипнеш и чантата може да се сгъне в ето този вариант. И също изглежда много стилна, много изискана. Има дълги дръжки, които са за да я носите на рамо, и има също така и къси дръжки, за да я носите ето тук на ръката си. Аз я нося по всички начини, както на рамо, така и в ръката си, но винаги я нося в ето този разгърнатия вариант. Просто на мен лично така ми харесва повече. Изработката на чантата е безупречна, нямам абсолютно никакви оплаквания и това определено е нещо, което ще нося много дълги години. Аз затова съм си я взела и в този цвят, който знам, че ще мога да комбинирам с много различни дрехи в гардероба ми, просто защото аз много обичам бежово и кафяво. Вътре в чантата, няма да ви показвам какво има, защото вътре в момента е някакъв ужас, имам някакво нещо на Никола от детската градина, но вътре има ето такова портмоненце, в което можете да носите по-ценните си неща, като телефон, документи, пари и така нататък. Но да, това е чантата и първият артикул. Определено си заслужава парите за мен. Да, малко по-скъп артикул е, но аз през последните години не правя компромис с чантите ми. Предпочитам да си купя чанта по-рядко, но да е нещо качествено, нещо, което наистина ще нося дълги години напред. Абсолютно винаги залагам на класически цветове, бежово, черно, кафяво. Нямам нито една чанта в някакъв по-шантав цвят, защото, както казах, рядко си купувам чанти и искам да са такива модели и цветове, които да мога да нося с всичко, което облека. Така че това е първият артикул. Продължавам с едни боти на марката UGG. Забавна история с тези ъксове. Миналата година си ги поръчах, но в сайта пишеше: купете си един размер по-големи, защото така вървят малко по-умалени. Така че това направих и си ги купих в 39 номер и те като дойдоха бяха като едни големи лодки. Просто нямаше начин да мога да се придвижвам с тях, дори стъпах на криво, защото ми бяха толкова големи и кракът ми постоянно излизаше. Затова веднага ги пуснах в една група, дори не си направих труда да ги върна в сайта. Пуснах ги в една група, защото знам, че много хора ги искат и те заминаха буквално за един час, се продадоха. За съжаление обаче моделът е толкова популярен, че е изчерпан абсолютно навсякъде и в продължение на една година аз съм цъкала по всички сайтове, за да се опитам да ги намеря отново и в началото на септември месец, мисля, че беше, успях да ги намеря. Сигурна съм, че знаете за кой модел става въпрос. Става въпрос за ето тези UGG Platform Mini. Дали така се води модела? Мисля, че да. Като тези вече са си в моя размер, 38 номер, и ми стават перфектно. Кракът ми не излиза и са ми много удобни. Определено има разлика, тъй като аз нося ъксове от години, но тези станаха популярни едва преди 2 години и никога не съм носила такива големи. Всъщност не съм имала и от този по-ниския модел. Моите винаги са били до средата на прасеца, който мисля, че е и класическия модел, но определено се усеща разликата.
Малко по-неудобни са, признавам си. Другите са къде по-удобни, мога да извървя километри в тях, докато тези не мисля, че ще мога да вървя толкова големи разстояния с тях. Предполагам, може и да свикна. Не знам, но както виждате, все още не съм ги носила. Чисто нови са, все още са в кутията и очакват да бъдат обути за първи път. Преминавам към една поръчка от H&M, която вече съм отворила. И за тези от вас, които не знаят как биха могли да спестят някой лев, когато пазаруват от H&M или други подобни сайтове, сега ще ви кажа. Приложението Tiply е специално създадено за хора като вас и като мен, които обичат да пазаруват онлайн, защото благодарение на приложението можете да си върнете процент от похарчената сума обратно. Обяснявам как става. Влизате в сайта, регистрирате се и отнема буквално 1 минута. Оттам нататък можете да изберете от над 300 магазина, от които да пазарувате, кликате върху магазина, от който искате да пазарувате и това ви препраща към официалната страница на магазина. Оттам нататък пазарувате както обикновено и когато заплатите поръчката си, тук е важно да се уточни, че трябва да платите онлайн, а не да кликнете на наложен платеж. В момента, в който заплатите поръчката, кешбека ви се отразява обратно по акаунта и след това можете да изтеглите парите си. Имайте предвид обаче, че трябва да имате минимум 10 лева в спестени пари, за да можете да ги изтеглите. Това обаче не е никакъв проблем, защото ще ви оставя един линк в описанието, който ще ви даде 10 лева като бонус, като награда от Tiply и оттам нататък ще можете да изтеглите парите си без никакви проблеми. В платформата на Tiply има всякакви категории, като започнеш от мода, козметика, аптеки, домашни любимци, да стигнеш чак до електроника и какво ли още не. Всички магазини, от които най-често пазарувате, ги има в платформата на Tiply, така че защо да не си спестите някой лев? Днес 5 лева, утре 10 лева спестени и малко по малко те се натрупват. В сайта на Tiply.bg също така има и много купони за отстъпка. Tiply в общи линии обединява всички купони за отстъпка на едно място и можете да влезете и просто да проверите дали магазина, от който искате да пазарувате, няма купон за отстъпка към този момент. Благодаря ви, Tiply, че спонсорирахте днешното видео, а сега нека да ви покажа какво си купих от H&M през Tiply. Поръчах си ето тези бутуши, те са главният виновник да пусна тази поръчка, като те са в този много приятен шоколадов цвят и са много широки отгоре. По принцип никога преди не си бях купувала бутуши от H&M, мисля, защото просто за мен бутуша винаги е бил обувка, която наистина трябва да бъде топла, да издържа на студове, ледове, снегове и така нататък. Но тези бутуши ги взех по-скоро от гледна точка да ги нося през есента. По-скоро. Да, ще ги обувам и зимата, но в случаите, в които знам, че няма да има вървене, защото вижте ги, те са напълно гладки отдолу, абсолютни шейни, просто в варненското ледено време няма как да изляза с тях, но пък и аз съм от хората, които никъде не ходят без кола, особено откакто сме се нанесли тук в къщата, наистина никъде не излизам без кола в общи линии от колата до където трябва да отида и това е положението. Но проблема с тези бутуши е, че ги поръчах в 39 номер, защото просто 38 беше изчерпан. Една идея мога да кажа, че са ми големи, ще ги тествам и с малко по-дебел чорап, за да видя дали са окей, но е твърде възможно и да се наложи да ги върна, ако преценя, че няма да са ми удобни. Мисля, че вече са изчерпани, защото са доста популярни и аз поради тази причина бързах и да ги купя. Дори си бях сложила нотификация в случай, че се върнат в наличност да си ги поръчам. Върнаха се, но в 39 номер, не в 38, така че тези ще ги помисля дали ще ги задържа и много е вероятно и да ги върна. Иначе стоят безупречно, аз ги пробвах вече с няколко така аутфита и наистина стоят много добре, но за мен удобството винаги е било на първо място. Няма как да си оставя даден бутуш само защото е много готин и ще стои много сладичко, а пък в същото време въобще да не ми е удобно. Просто това е out of the question. Продължавам с ето тази пола, която всъщност е панталонки. Не знам, изглежда огромна на камерата, но това е 38 размер и ми е една идея голям. Винаги съм била 38 размер, имало моменти, в които съм била по-голям размер, но сега нещо се случи. Всичко, което съм купила след тези панталонки е 36 номер и ми заспива, но тези изглеждат огромни, но са супер удобни, много са сладички, в това приятно каре кафеникаво. Имат ето тези копченца тук, които са златни и са чисто декоративни, нямат абсолютно никаква функционалност, но тази пола наистина е изключително удобна, по-скоро панталонки трябва да кажа. Много е удобна и смятам, че доста ще я нося. Аз дори вече веднъж
съм обличала. Това е едно от малкото неща, между другото, които съм обличала от тези, които ще ви покажа. Следващото нещо, което си взех от H&M е ето този пуловер, който е с паднали рамена. Много се радвам, че тази мода се върна, защото аз винаги съм била фен на пуловерите с паднали рамена, но имам чувството, че тук имаше един период от няколко години, когато не бяха толкова модерни и не съм ги носила, въпреки че пак съм си ги носила, защото ако нещо ми харесва, го нося независимо от това дали е модерно или не, но сега този пуловер го има в няколко различни цвята и аз си го взех, разбира се, в този кремав цвят. То не е точно бяло, по-скоро е много светло-бежово, но е изключително мекичък и даже мога да ви кажа цената. Аз на другите артикули ще изписвам цените, ами не мога да ви я кажа, защото пише просто М, защото е от онлайн магазина, но всички продукти, които съм закупила, ще ви слагам тук кодовете, за да можете по-лесно да ги намерите. Пуловера е много мекичък, кройката му е много така права и мисля, че ще е много приятен както за носене извън дънки или панталони, така и за подпъхване вътре, така че това смятам, че е нещо, което наистина много ще нося. Не е супер дебел, но не е и супер тънък. Точно по средата е, което мисля, че е чудесно, защото имам някои пуловери, аз съм от хората, които обожават дебели пуловери, но през последните години ми прави впечатление, че ми е все по-трудно да ги обличам, защото първо, че не мога вкъщи да ги облека, защото вкъщи винаги е много топло, второ, че където и да отида също е топло, не прекарвам достатъчно време на толкова студено място, което да оправдае да обличам толкова дебели пуловери. И сега всичките ми 20 пуловера, които са толкова дебели, които толкова много си харесвам, буквално не ги нося. Продължавам с едни дънки от H&M, които обаче не ги купих онлайн, ами си ги купих от магазина преди няколко дни. Аз вече съм си сложила коланче, просто защото вчера ги пробвах и се чудех дали да не изляза с тях, но в крайна сметка не съм ги обувала все още. Но това, което е интересното при тях е, че имат ето тази много готина плетка тук на коланчето в областта на кръста и това е нещото, което ме спечели, защото не са класическите бели дънки, имат нещо открояващо се, нещо различно. Също така имат и джобчета тук отпред, което е още нещо, което ги прави различни и са с много широки крачоли и ето тук отдолу имат хубав подгъв. Определено доста различен прочит на просто едни бели дънки и това е нещо, с което ме спечелиха. Още повече, че като ги обух имам чувството, че направо ми залепнаха, толкова добре се почувствах в тях, с хубава висока талия са и са просто бомбон. Последният артикул от H&M е супер прост, но силно ви го препоръчвам. Това е просто една обикновена бяла тениска. За първи път си поръчвам класическа бяла тениска от H&M, купувала съм си от Mango, купувала съм си от Zara, но бялата тениска е нещо, което е много главен герой в моя гардероб, защото е толкова просто и обикновено и можеш да го съчетаеш с толкова много различни неща. Искам да ви кажа, че току-що изцапах тениската с червило, но искам да ви кажа, че тази тениска за цената си от около 25 лева е най-качествената бяла тениска, която съм си купувала от този тип магазини. Плътът е изключително плътен. Момент, нека да проверя дали е памук, защото ако не е памук, нещата доста се променят. 97% памук, 3% еластан. Достатъчно добро, но тази тениска, първо, че кройката й е перфектна за запасване, но самата материя е плътна, не прозира, просто е наистина перфектната тениска, особено пък за 25 лева. Така че ако и вие сте в търсене на тениска, която наистина си заслужава, отидете и я вижте, ще ви оставя кода. Тази съм си я взела в размер М, защото не обичам да са ми супер описани тениските и мисля, че наистина ми заспива този размер. И да, ти отиваш за пране. Преминавам към 3 последни артикула, които са от Zara. Първият такъв артикул е един панталон. Всъщност, когато купих белия панталон, заедно с него купих още 2. Бях излязла за дънки, исках нови дънки, но нищо не ми хареса, но пък за сметка на това 3 панталона много ми харесаха. И първият е в ето този шоколадов цвят, който сега тук не можете да го видите хубаво, но това, което ми хареса е, че материята не мога да я определя с точност, но е нещо, което имитира велур или джинсова материя, но в много по-тънък вариант. Но още повече, че и цвета е в този хубавия шоколадов цвят, който аз до този момент имах по-скоро в гардероба си такова кафяво, а не такова, но сега
естествено цвета е много популярен. Нещо друго, което ми хареса в този панталон е, че на връзките има такива златни накрайничета, които са и доста тежки между другото, и самия панталон се усеща като наистина много добро качество. Вече съм го носила веднъж и наистина е много удобен. Този панталон и всъщност всички панталони съм ги взела в размер S, но имам чувството, че аз не съм пълен S. Както ви казах, винаги съм била M и не очаквах, че сега ще вляза в дрехи размер S. Затова имайте едно на ум, ако ги поръчвате онлайн, че е възможно леко да са оголемени. Ето този панталон, направо преминавам към него. Следващия панталон от Zara със сигурност ви гарантирам, че е оголемен, защото това е размер S и ми е голям. Гарантирам ви, това не е възможно. Да, отслабнала съм, но не чак толкова. Но ето как изглежда. Отново има същия такъв тип златни орнаменти на връзките. Този е също така мекичък, даже е доста подобна материя, но това, което е интересното при него е, че има ето такъв шеф отстрани. И двата панталона, това, което на мен лично много ми харесва, е, че са доста дълги. Аз съм висока 1,67 и дължината ми е напълно перфектна, защото много често ми прави впечатление, някои панталони наистина харесвам се как стоят върху тялото ми, но като ги погледна долу, те са ми къси. Сега не знам, проблема може да е в моето тяло, но повечето дрехи, които пробвам, повечето панталони, винаги уж Чарлстон, уж широк и накрая доглезена и то стои смешно просто, но тези не са така, много са дълги и са наистина много приятни като материя и цените им бяха нещо от типа на 50 лева, така че смятам, че са страхотни. Преминаваме към последният артикул, което е едно якенце. Аз отидох за едно друго, отидох за ето този кропнатия шлифер, който го нямаше и даже момичето ми казала, не повече няма да ги получаваме. В крайна сметка сега са ги получили, но аз вече не съм сигурна, че го искам сега, когато имам това якенце. Също не съм го носила все още, просто защото до сега не е било достатъчно студено, за да го облека, но много ми харесва. Аз мисля, че това е миналогодишен модел, поправете ме ако греша, но има златни копчета, има и тук златни копчета. Това, което ми харесва на това яке е, че е супер универсално. Плътът е... Сега не мога да ви кажа точно на какво прилича. Прилича малко на филцова материя. Не знам как се нарича това. Взела съм си го в размер M, за да мога да го обличам с малко по-дебели пуловери отдолу, ако преценя. Но цветът му е нещо между бежово, леко кафеникаво, нещо от типа на капучино бих го определила. Мисля, че е много класически, изчистен, стилен модел и нещо, което ще нося много време за напред. Не знам каква е причината, но аз обожавам да си купувам връхни дрехи. Дали за есента, дали за зимата, дали ще са палта, шлифери, якета, бомбари, грейки, не знам. Има нещо, но много обичам да си купувам такива неща и постоянно добавям по нещо, но както ви казах, винаги добавям по нещо класическо, което знам, че следващия сезон и следващите 5 сезона също ще са актуални и няма да изглеждат демоде и така нататък. Ами мисля, че това е всичко за днешното видео. Надявам се, че не съм пропуснала нещо, но мисля, че не съм. Ако видеото ви е харесало, можете да го харесате, да се абонирате за канала ми, защото правя всичко възможно да се върна обратно към редовното снимане и в този канал, но нещо все не ми се получава. Ето сега ми се обади лекарката от медицинската сестра от детската градина на Никола, че цялото му лице е пламнало в някакви пъпки и в момента той е на лекар с баща си, така че да, екшънът тук не спира. Все си го казвам, че ще снимам по-често и се надявам този път наистина да е така. В другия канал успях да намеря вече някакъв баланс и вече видеята са... даже не искам да го казвам, но вярвам, че съм намерила баланса там и съм много по-редовна и сега просто всичко, което искам е да намеря баланса и да успея да си приоритизирам нещата достатъчно добре, за да мога да започна да качвам и в този канал всяка седмица. Стискайте ми палци, сега ви пожелавам хубав и усмихнат ден и ще се видим отново следващия път. Няма да казвам кога. Чао!